Давай. Ванди, дай една цигара. Поздрави го, кажи поздрави за диджей Ванди. Как? Поздрави го! Иджей бе... Как? Аз не мога да... Как не му? Кажи поздрав за диджей Ванди от София. Диджей Ванди София. Ела тук по-насам и по-ясно говори. Диджей Ванди София. Диджей Ванди от София. София. Ма не София, кажи диджей Ванди от София. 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 Абе диджей Ванди от София, кажи. Диджей Ванди София. Така, поздрави го. София. Поздрави го. Позdravi. Така. Кажи една цигара. Кажи дай една цигара. Дай една цигара. Друго ще му кажеш ли на Ванди? Не. Какво да му кажа? Ще го поздравиш ли? Какво мога да го поздравя? Кажи му да те черпи една цигара нещо. Черпи една цигара. Начерпи, ама в София. Като София? дойде други ден. Спиш ли ти, бе? Не. Откъде си? Бата са. Гарата? Къде е? Де да знам. Де да знаеш? Айде. Друго ще казваш ли? Какво мога да кажа?